Първо аз имах възможността да покарам тази кола, да тестваме с госпожата, къде гледах там, да. И трябва да ви кажа, че е доста широчка и за мен. И гледах цифрите и картата, голяма част от тези заводи съм ги откривал. Заедно с вашето ръководство, с представителите на клъстера и тази индустрия. И за радост в началото почнахме да шиеме седалки, табла. Впоследствие минахте на най-умното нещо, което може да се направи в един автомобил, електрониката и софтуер, хардуер. И виждате иновациите, които правите. Да, притеснително, че бяхме най-ниско по заплащане, но това сме си виновни ние, защото десетилетия промотирахме България като най-ефтината работна ръка. Но темповете, с които това се наваксва, мисля, че са достатъчно добри и вие усещате средните работни заплати за този бранш. Има и много високи заплати вече. На времето, като спреше Мерцедес С класа, единственото, което правеха българите, ходят да му подритнат гумата и да кажат каква направа е това. Преди месец открихме в Пловдив завода, който произвежда фаровете, мигачите, стоповете, Димитровград са кабелите. В Русе са дистанционните управления и камерите около Мерцедеси. А сега на най-специалната кола на Мерцедес вие сте направили най-важно. Най-интелигентно, най-добро. Просто съжалявам, че на фона на всичките негативни новини, които се изливат, българите не могат да се зарадват на това всъщност, че тези красиви дизайни се пишат от български инженери, новози. Че този автомобил най-иновативното е създаден пак от българи. 1300 инженери работят. Много е важно ние с университетите работиме, да се разкрият паралелки за инженерни специалности, които да добавят още инженери в този клъстер. Четвъртък идват оръжени компании, ще имаме една такава среща за съвместното производство в България. Тук виждам с 3D и с това, което правите, много голяма възможност и в бронираните машини, в танковете, самоходните гаубици, това, което ще произвежда в България, тези тримерни пространства, сигурно съм, че много от инженерите, където са тук, разбират каква огромна възможност, защото има финансиране за там, да се развие и да станете и доставчици на такъв продукт. Разбира се, както колегите казаха, ние сме готови за завод за автомобил. В момента дори няколко са големите компании, които се колебаят коя да дойде. Аз съм убеден, че всичко това, което правите, до година вече ще имаме такъв инвеститор. И куп други неща в този бранш, над 250 компании се правят. Само можем да се гордеем, само да го показваме, защото действително и в Bosch, и при вас, и аз съм убеден, че да дойде президента Тръмп, ще го докарам, това мога да ви обещая тук. Защото бяха много добре информирани колко много инвестиции имат американските компании, защото и тази американска компания в България и колко умни са българи. Така че този ангажимент го поема, както и хубаво да дойдете в четвъртък, да слушате какво ще се прави в бъдеще, за да може след това да се ангажираме по-сериозно. Пожелавам ви успех, голяма гордост носите на България, защото, пак казвам, Mercedes S-класа, нали, така е малко в България. Пък не само. И вие да му направите електрониката, да му направите най-най дизайна, ако щете. Цял свят ще го гледа,
има начин някъде да напишем произведено в България. Ще е хубаво, но поне може да се хвалиме колкото искаме. Така че, благодаря още веднъж. Това, което се направи с Peugeot, действително много ми хареса и помага на шофьора. Не му губи вниманието. Излиза пред него това, което го трябва. Благодаря.